Опитваме за трети и последен път, приятели, близки и далечни, да държим нашите последни за тази година лекции. Надяваме се, че този път ще бъде по-успешно. Как със своите мисли и чувства човек твори в невидимия свят? Започнах с кабалистична молитва, възхвала на Бога на Вселената, като всъщност призовахме да бъде Неговата воля над този свят. От гностичните писания за ден трети озаглавил съм го Виделината. Виделината на божествената мъдрост осиява постепенно хоризонта на човешкото съзнание, прониква невежеството и разкрива познание, че Бог е Отец на душите, че всички сме брати и сестри. Но само някои усещат нейното присъствие. Те могат да мълчат, да слушат и да разбират, знаят опасностите на предпоизбрания път и чуват решението на трудните задачи на деня. Другите са оглушени от гръмки говорители, нощни оргии, семейни войни и диви нрави. А Христос дойде да ни покаже виделината и как да ползваме божествената мъдрост. Като го следваме, сме озарени с виделина, осъзнаваме, че сме божествени същества, надарени с радости от небесната висина и учим неподправената мъдрост на света. Затова стани в предутринните дрезгавини, кога нощният вълк се прибира вече да спи, пратеникът Божи със смирение посрещни и дарове небесни с благодарност приеми. Ден трети, числото 3, образува триада. Три е първото нечетно хармонично число. То заема равновесно положение, разрешение от борбата на двата полюса. Три е есен, между лято и зима. То е плодът на двете, синът между бащата и майката. Върху трите, като върху солидна основа, почива целия космос. Всяко тяло, подпряно в три точки, остава в равновесие. Човек се проявява в света чрез чувства, т.е. сърце, ум и воля. В хармонично развитие човек те представят равностранен триъгълник. Ще ги покажем. Неравенството на трите страни показва човек с дефицити. Като пример, мога да кажа за глупавата и безволева актриса, безсърдечния интелигент или грубият немилостив военен, и трите варианта са шизоидна деформация на психичния триъгълник. Числото 3 е играло основна роля и в древната езотерика, в религията, митологията и в философията на народите. Например, в индийската теология тримурти, три форми, съставени са от Брама, Вишно и Шива, в персонифицирана форма на идеите за сътворението, съхранението и разрушението като главни характеристики.
а в света на фактите, чрез земята, водата и слънцето. Или въздухът отгоре, а земята отдолу. Това са два триъгълника. Нагоре и надолу. В християнството тройността изразява Бог, Син и Светия Дух. Три е завършен процес, казва учителя, число на примиряване, носи благослов. Ето сега това, което казах, тук съм показал илюстрации. Вляво египетска структура от второто хилядолетие преди новата ера. Това е триадата на Амонара, Рамзес II и Мут. В дясно е скулптурата на Троица от 14 век от новата ера, Исус Христос, Отец и Светия Дух. Забележи, това са трима души, но само четири крака. Нарочно така е направено, за да покаже, че това е триединство, а не отделни персонажи. Също в германо-скандинавската митология има три влъхви. Първата тук показва миналото наляво и съдбата, която се определя от това минало, сегашната съдба. Като резултат, това е сегашното, днешното положение, от което пък зависи бъдещето, насочено надясно, което всъщност определя нашия бъдещ дълг. Други характеристики мога да покажа. Ето сега, казах по целия свят. В Италия троица от 15 век, вижда се. В Германия троица от 19 век. Също в Германия, 20 век, образи на троицата. В Норвегия, Отец, Син и Светия Дух, 3 век от новата ера. И във Франция, 14 век от новата ера, виждаме все по три образа, които все тази идея за троица, за троличност, както се изразява. В божествения свят работят в учението на учителя е развито трите божествени принципа – любов, мъдрост и истина. Това е на най-дълбока почва, тук е изразено в най-вътрешния триъгълник. Любовта се познава по направените жертви, мъдростта по излъчваната светлина, а истината по получените резултати. Тяхната проекция в тройното устройство на човека са душа, дух, дух и тяло. Човек се проявява в света, казах, чрез чувства, сърце, ум и воля. Тази троичност, триъгълника, играе основна роля и в построяването на човешкото лице. Това лице е нарисувал учителя само с пергел и линия, където виждаме всъщност една хармония. Учителя казва, че така е създаден първият човек. Виждаме триъгълниците нагоре и надолу. Виждаме как се пресичат. Пресичането на тези лъчи показва много центрове, някои от които са познати, други още не са познати, но вижда се разстоянието от брадата до носа, дължината на носа, на челото,
всичко хармонично, както трябва да бъде. Всичко е точно на мястото си, няма нищо така случайно, художествено. Та този образ при медитация започва да говори, защото той е отражение на нашата скрита същност. Може да опитате. Човешки и космичен триъгълник е показано тук. Това е от една школа в щатите, която вместо пентаграм има седмолъчка, седмограм. Та мъжът и жената и божествения пратеник, който ги свързва в едно цяло. Използвал съм също учението, като съм дал тези ключове за разгадаване мистерията на космичния план. По същия начин виждаме във вътрешния триъгълник любов в червен цвят, мъдрост в жълто и истината в синьо. На тях съответстват мистиката, интуицията и ясното виждане. След това слънчевите деви, синовете на мъдростта в жълто и духовете трябва да бъде на волята. Те не са полове и затова не са синове, а духове. Отражението на сърцето, ето чисто сърце, светъл ум е в жълтото и диамантена воля. Оградено е, както виждате, и това съм предложил за емблема на Алфиола, която знаем, според учението, стои в центъра на световете и в нея постъпват всички молби на душите. Ето друго изражение на това, което говоря. Любов, мъдрост, истина, живот, светлина, знание, свобода, емоционални качества, интелектуални способности, волеви сили, коронна част на главата за любовта, челото за мъдростта, по него се познава, нали, то не бива да се покрива с коси или с нещо друго, за да може да възприема правилно божествената мисъл. И очите, в очите се отразява душата и истината. Отвън, значи, са дадени епохални периоди, след започване епохата на Водолея, мистичния период от 720 години, научния период на също такава продължителност и социален период още толкова. Учителя казва, че всяко учение се върти в този зирет. И за да влезе в света на мъдростта, трябва да се открехне една врата, която се отключва с ключ, на който пише кротос. Тоест, трябва да имаме кротос, за да влезем в света на любовта. За да влезем в света на мъдростта, трябва да имаме смирение. Без смирение не можем да приемем никаква нова мисъл. И за да стигнем до истината, трябва да имаме
нечовешко, безгранично търпение. Иначе няма да стигнем до нея. Триъгълниците, три триади в дървото на живота. Най-ниско тук до личността, всъщност изразява се личността в сефирата и есот с тази астрална триада, съставена от сефирите Нецах, Хот и Есот. По-горе е интелектуалната триада, където е висшия аз, образуван от сефирите Хесет, Гебура и Тиферет. И най-горе е небесната триада, която заключва небесния, божествения аз, съставена от сефирите Кетер, Хохма и Бина. Тук на френски са ги писали, не са точни, аз давам точните им имена от школата на учителя. Виждаме триадите, как оформят световете. Ето с тази триада се изразяват двете ръце, които дават. Даване. Само подаръкът е една част от тебе, казва Ралф Уалдо Емерсон, който така върви в духовния път и е дал много духовни понятия в света. Триадите в единство. Тук виждаме как първичният триъгълник с трите така същности е ограден в бялото братство. Фигурите се ограждат в кръг. А на второ ниво имаме друг триъгълник, също равностранен и също ограден с кръг и много други подробности, които могат да се научат. Умът, сърцето и волята ти трябва да бъдат здрави, казва учителя. В природата съществува единство. Тъй го е създал Бог, за да е здраво. Не можеш да бъдеш свободен, ако не зачиташ свободата на другите. Всичко, което става, е за всички. Не мисли, че ти си нещо отделно. Може да се размишлява, за да се стигне до дълбочината на мисълта, която учителя изразява, отпечатана е в свещени думи на учителя, втори том, той е от 500 до 1000, наречен е Единство, номер 934. Така постепенно стигаме до даването. Няколко цитата съм подбрал. На физическия свят Бог се изразява чрез даването. Затова бъдете и вие щедри като Бога. Едно от качествата на великата любов е даването. Бог е любов. Придобиете ли това качество, вие ще запазите божественото в себе си. Това е общия окултен клас, беседа степени на съзнанието, 1939 година. Какво може да даде човек? Само стария си живот. Така казва учителя. Раздайте първо старозаветния живот, после новозаветния и най-после праведния живот и тогава идете при вашия учител. Тези първите три животи, с тях човек се ражда с такива центрове, докато четвъртия тип човек, това е ученика, но трябва да се откаже да преодолее старозаветния живот, където се озлобяват, новозаветния, където се съблазняват,
праведния, които са заключени в юриспруденцията, тази съдебната система, кое е справедливо, и когато преодолее тези три живота, той може да кандидатства за ученик. Даваш ли, ще ти се даде. Това е закон на всемирното изобилие. Добри навици, младежкия окултен клас или специалния клас от 1936 година. Много даваш, много ще вземаш. Малко даваш, малко ще вземеш. Много сееш, много ще придобиеш. Малко сееш, малко ще придобиеш. Такъв е законът. Две свещени положения. Съборна беседа, 1925 година. И в новата Ева, което е сборници от беседи, 32 година, давайте от себе си щедро, докато любовта ви, според закона на опуленса, започва обратно да се връща към вас. Това разумно даване на любовта ще донесе спасението, което очаквате. Закона на опуленса, това е възвръщането на това, което ние даваме. Давайте и не се страхувайте. Това са няколко цитата по отношение на даването. И така стигаме до упражнение номер 3 в паневритмията – даване. Спазвайте закона, пак новата Ева се цитира, даром сте взели, даром давайте. Като живеете по този начин, вие ще имате помощта на всички добри и възвишени същества. Тук вече влизаме във връзка с висшите същества. И така, упражнение номер 3, след като в упражнение номер 2, примирение с дланите отпред, човешката душа търси осмислене на своя живот. За да го осмисли, ученикът съзнателно жертва своето его и започва да помага, да се раздава на другите, и това дава пълнота на живота му. Да не се безпокои, защото колкото повече дава като извор, толкова повече получава. Затова даване е физически просто, но духовно е едно магично упражнение. То подготвя ученика за новата култура, която идва, в която любовта ще пробуди човека за неговата божествена природа и той ще прави пълна обмяна между вътрешния и външния живот чрез силите на живата природа. Учителя така я нарича живата природа, в която се проявява космичния разум. Така ученикът приема невидими живи сили, влиза в живота на изобилието и поддържа стабилно равновесие, трайна радост и добро разположение, които са необходими за следващото му възлизане, това е упражнение номер 4, в красивия път на възхода. Казвам винаги, че учителя не случайно подрежда упражненията, в тях има една еволюция. Да видим и сега как са самите движения. Изходното положение, получили сме подарък, казах, от упражнение номер 2, като в последната стъпка ръцете са над сърдечната чакра, след което даваме от сърце в първи такт,
с успоредни ръце на височината на лактите. И с длани нагоре наново получаваме подарък отгоре. Във втори такт ги прибираме отново над гърди за обработка на подаръка, който ни е даден. Циклично се въртят тези прости движения 34 такта. Както и в предните упражнения, музиката на упражнение номер 3 звучи в тоналност ла минор във връзка с тъмносиния с индиговия цвят. Нека да видим това. В този свят се намира тази чакра на челото, третата. Третото око. В центъра на челото, между веждите, цвета индигов, виждаме го, или тъмно-синьо индигово. Елемента е светлина. През този център, през третото око, ние се добираме до виделината на света. Функции. Тя действа върху малкия мозък, централната нервна система, зрението, жлезите, хипофизата, според някои и епифизата, по-нагоре е тя, лявото око, носът, ушите. Скъпоценни камъни, лазурит, сапфир, храни, сини лилави плодове и зеленчуци, тук учителя използва цветовете на всички нива. Какви качества добиваме, уроците ни? Реализиране на душата, развиване на интуиция, прозрение, въображение, ясновидство, концентрация, мъдрост, възприятие отвъд дуалността. Значи стигаме до истината, наближаваме поне. Отрицателни свойства са обратните на тези. Липса на концентрация, страх, цинизъм, главоболие, проблеми с очите, лоши сънища, откъснатост от света. Тук вече е начина на живот, кармата, която имаме и така. Ето тук виждаме в ла минор, ето тук упражнението даване е сложено. Шеста чакра, аджна чакра, третото око. Активизира се тази чакра, третото око, с мантрата, която трудно се произнася, ксхам, ксхам. Ксхам. За развиване на интуиция, значи, вдъхваме въздух, колкото можем, разширяваме гръдния кош, правим пауза и при издишване произнасяме тази мантра ксхам. Дадено е, че пак се прави пауза, отново вдишваме, се повтаря цикъла, учителя прави забележка, да не се прави пауза след издишване. На изток я правят, но учителя казва за бялата раса, не бива да се прави тази пауза. С тази забележка виждаме и самата чакра как изглежда, третото око, някои казват матриъгълника е надолу, надолу е, защото приема отгоре вдъхновението в тази чакра. Упражнението е в цикъл от първите 10. Да видим. Първият ден на пролетта. Да видим как ще го учим.
един момент още не сме. Ни всяка плар живот буди радост в духа, развеселява сърцата ни. Грей, грей, слънцето благодатно, целува нежно цялата земя и я окичва с прелестни безброй цветя. Виждаме само с няколко реда каква красота се описва в природата, която, когато играем това упражнение, трябва да я виждаме тази красота, да я чувстваме чрез сърцето си и да я изразяваме чрез нашите действия, действието даване на красота и любов. И така стигаме до 14-та беседа, как с мисли и чувства човека твори в невидимия свят. За тази беседа е дадена мисълта за него ден. Всички мисли и чувства, които хората пораждат, съзнателно или несъзнателно, са живи същества. Те ги хранят всеки ден на невидим план със собствените си излъчвания. В момента на своята смърт някои ги виждат да се появяват пред тях и са принудени да ги припознаят като свои деца. Не само в смърт, дори и при сън могат да се видят, защото съня е малката денонощна смърт. Дори и да искат да избягат, тези деца ги преследват и не ги оставят на мира. Ето защо. Трябва да се научим да се концентрираме върху светлината, да се свързваме възможно най-често с Създателя, защото тази връзка ще може да ни избави от чудовищата, които сме създали, увлечени от собственото си невежество. Значи ученика непрекъснато трябва да сменя своите негативни мисли от миналото, да ги заменя с позитивни, за да върви в пътя на еволюцията. Цитира се там един труд, който не е преведен на български, но затова пък тук ще покажа отново друг труд «Любов и еволюция». Повечето от вас го имат, където има глава озаглавена «Човекът сътворец във Вселената». Няколко точки има «Храмът на любовта» с три пропуска, и който води към универсалния човек. Втората точка, втората лекция е в университета на любовта. Пътят на ученика, зрелостните изпити, които трябва да издържи, и пособията на студента, това е висш курс, как да се прави трансформация на телата е третата лекция, как да се изчиства сърцето, как да се прави контрол върху ума, скитанията на душата, многообещаващите религии, кой към каква религия всъщност е привързан и как да му помогне тя и накрая как да се освободи от нея, за да влезе в единствения космичен път. Помощта, как се явява, духът на живота. И четвъртата лекция – човекът сътворец. Свободните духове, освободени от чрез предните точки, които говориме, пътят на учителите,
за да можем след тях да крачим. Любовта като принцип. Какво представлява бялото братство, обединяващо всички иерархии, вървещи по пътя на доброто? Смисълът на житното зърно, то дава пътя на ученика. Изворът и слънцето. Изворът като най-чистата вода, слънцето като най-чистия огън, най-чистата енергия. И върховната мисия на човека. Това е една глава само, така озаглавена, която е по тази тема. Да обърнем сега на лекцията, да видим какво ще ни каже тук Михаил. Разбира се, при днешното положение на нещата, хората, които не познават природата и могъщата сила на мислите и чувствата, са далеч от допускането и приемането на подобни идеи. Те до такава степен са закостенели и потънали в материалното, че този фин, жив свят им се изплъзва. Те нито го усещат, нито вярват в него и въпреки това те са си го съчинили. Хората непрестанно творят мисли и чувства, добри или лоши, без да осъзнават, че това са мънички същества, които те по такъв начин раждат на този свят и които, за да оцелеят, се хранят от финната субстанция на своя създател. Ако са дошли, ако са лоши тези мисли, тези същества, те го изтощават, понеже черпят жизнената му енергия. Ако са дошли добри, носят му много дарове. Ако единствено аз разказвах подобни неща, бихте могли да не ми вярвате. Обаче от как свят светува, учителите, посветените, ясновиците са давали същите напътствия по този въпрос. Ето тук има една картина. Световните учители на бялото братство през различните векове, принадлежащи към великото всемирно бяло братство, което винаги е съществувало, то не е измислено от Петър Данов, и се състои от всички светии, пророци, посветени, велики учители, ангели, архангели, богове. Периодично то решава да изпраща по един спасител на земята. Оттам са дошли Рама, Буда, Лао Цзи, Фу Си, Питагор, Хермес Трисмегист, Моисей, Исус, Петър Дънов. Просто съм изредил там някои имена. И тези напътствия, които те дават, съставят голяма част от науката за посвещението. И ако нечий ум е до толкова помрачен, че отрича тези реалности, е добре, нека тъне в своето невежество, но колко загуби, колко щети и изпитание го очакват. Впрочем, тук въпросът не е дали човек вярва или не вярва. Въпросът е да изучава, наблюдава и проверява нещата. Това е вече пътя на ученика. И за да може да проверява, той трябва все пак да приеме определени правила, да си наложи определена дисциплина, да прави упражнение. Това е вече школата. Значи,
има бяло братство, което, в което хората се събират, нали, да водят колективен живот, но сърцевина на бялото братство е школата, където се подготвят учители за бъдещето. Как могат тези хора да претендират, че знаят каквото и да било, след като отричат реалността на астралния свят? Астралния свят е най-близо до физическия света на чувствата. И когато един ден бъдат нападнати от собствените си деца, своето потомство чудовища, тогава повече нищо няма да отричат и ще разберат, защото тези деца са ужасни. Но те са техни. Вижте как е на физически план. Ако имате деца, които са своенравни, буйни, необуздани, недисциплинирани, те ще вдигат такъв шум, ще правят такава пакости в целия квартал, че минувачите, съседите и дори полицията ще идват да ви търсят, за да ви се оплакват. И понеже или бащата, или майката са отговорни за глупостите и бедите, белите на децата си, именно те са тези, които трябва да се погрижат за обезщетение, да поправят нанесените щети, да плащат счупените грънци, както се казва. Е, добре, същото става и в нашето съзнание, което е пълно със собствените си творения. Нашите деца, които почти навсякъде нанасят щети, защото са били създадени от злонамерени, мрачни и подмолни мотиви или намерения. Тези деца причиняват загуби и щети, за които космичния закон впоследствие идва и изисква от нас да поправим и да ги изкупим. И тук също бащата и този, който трябва да плаща заради децата си, той ги е създал такива своенравни, пакостливи и с разрушителни наклонности. Докато хората биват обучавани от невежи, тези финни, тайни, скрити сфери ще оставят заключени за тях. И после има да се питат, ама защо съм толкова изтормозен, измъчен, нещастен? Много просто. Това са твоите собствени деца, които те измъчват. Ти си ги създал чрез своята омраза, своя гняв, своето желание за мъст, защото, говоря съвсем сериозно, ти си един творец, също като Господа, и то не само на физически план, а и на всички други планове. Както човек създава деца на физически план, така ги създава също и на астрален, и на ментален план, на умствен план, само че е направени от друга материя. Децата, които създавате на физически план, може всеки да ги види и докосне, да даде някаква оценка за тях, докато тези на астрален и ментален план остават невидими. Само ясновидците могат да ги виждат, как излизат от главата на някого, според случая това са или чудовища, или светли, крилати същества. И тъй, дали вярвате или не, стигаме до също щастливите или нещастни събития ни сполетяват чрез нашите собствени деца. Също както и в живота. Когато имате работливи деца, като тези тук на лявата картинка, работливи и интелигентни, това значи много ръце, които да ви помагат.
При някои ръководители също вкъщи всичко се свършва бързо, защото имат добри деца. Ако обаче децата им са нехранимайковци, непрекъснато ги привикват някъде, за да отговарят за оплаквания, да възстановяват щети, било в училище, било на улицата. Всичко това се случва на астрален и ментален план, също както и на физически. И доказателствата за това са налице. Всеки може да цитира, да знае такива. Защо даден човек през цялото време бива вътрешно съсипан и опустошен? При това външно той нищо лошо не прави, а и никой не му желая злото. Хубаво, но ако знаехте само какъв шум, каква врява и гирилотия се вдига вътре в него, неговите деца изискват, протестират, крещят. И това е още по-лошо, отколкото на физически план, където можем поне да изпратим децата си да играят навън или да си легнат. Но хайде, отървете се от вътрешните си състояния. Така говори брат Михаил. Скъпи мои брати и сестри, ето че истинският морал се намира в това съзнание, в тази съвест, носещи отговорност за всичко, което правите, не само на физически план, защото това е твърде малко, но и на всички други планове. На физически план, в своите постъпки, всички са прекрасни, мъдри, разумни или почти такива. На този план хората спазват правилата, зачитат законите, но вътрешно се позволяват всякакви нарушения. Истинският морал, това е да познавате точно тези истини за света вътре в нас, за да станете съзнателни творци, които творят без спир, ден и нощ. Един истински учител е много плодовит. Той създава крилати деца, безброй малки ангелчета, които политат във всички посоки на пространството, за да вършат добро за целия свят. Един истински учител има много деца. И така разберете, че моралът не значи да се придържате външно към някакви правила, а да свикнете вътрешно неспирно да създавате светли и благодатни мисли и чувства, да изпращате денонощно от сърцето и душата си тези малки невидими, но реални същества, които да въздействат благотворно върху всички създания. Попитайте обаче хората какво правят със своите мисли и чувства. Те създават злотворни същества, чудовища, а след това дори не знаят защо са нещастни, слаби, болни. Ако хората биха се съгласили да се спрат само за момент, за да поразсъждават, то тези, които са добросъвестни, биха се почувствали длъжни да признаят, че в дадени моменти са допуснали да имат наистина демонични мисли и чувства, и че тези мисли и чувства не остават без последствия. Последици има не само от думите, действията и постъпките. Всичко, което се случва във вътрешния ни свят, в нашето съзнание, също има последици, защото и там човек също отпришва, задвижва, провокира, проектира, задейства някои неща, и ето, че неизбежно има последици. И тук в дясната картинка има един цитат от
Тит, първа глава, 16 стих от Библията, който е съветван в християнството от апостол Павел. И там той казва, че някои твърдят, че познават Бога, но с делата си се отричат от Него, които са мръсни и непокорни, неспособни на каквото и да било добро дело. Там горе е писано на английски. Вижда се, че човека в света, той казва, нали, че знае за Бог, че спазва правилата, но в същност в невидимия свят той не е такъв, въпреки че на гърдите му виси кръста, той твори в невидимия свят лоши мисли и чувства и затова при неговата смърт, нали, той отива там, където не би желал да бъде. Невежество, невежество и пак невежество. Ето причините за всички беди. Но как да се изисква, как да се изясни това на хората? Дори ако искаме да им покажем реалността, те упорстват и казват, според мен, това не е така. Аз не вярвам. Затова учителя казва, че трябва предварително ученика да бъде подготвен за какво става въпрос, че му се казва истината, че е отишъл да се променя, а не да слуша интелектуално. Вместо да кажат, не знам кой знае колко, но ще уча, ще наблюдавам, ще правя опити, ама не, те отговарят, не вярвам. Но за какви се мислят? Изучили ли са всички тайни на Вселената? Задълбочили ли са се в тях? Имат ли такива качества и способности? Не. Те са кръгла нула, а се мислят за център на света. Ученикът на една духовна школа никога не казва вярвам или не вярвам. Едва когато човек се докосне до нещо, проверява го и го опита, може да си позволи да каже, не, вие се заблуждавате, защото знам, че това не е така. Да остава човек обаче винаги само на нивото не вярвам, това означава, че нищо не знае. Всички хора, които вярват, един Бог знае в какво вярват, вярват на всякакви глупости, всякакви безобразие. Сега, тук съм дал свободния избор на човека. Той се намира в някаква среда. И когато се съпротивлява на всяка нова мисъл, негативни емоции има, реагира, обърква се накрая и завършва с болести в тъмнина. А ако прояви търпение, т.е. приема истината, опитва, изпитва любов, разбиране, стига до истината и това е път към Твореца. Свободни сме да избираме нашата съдба ни от нас е към миналите стандарти. Ако направим негативен избор, ще създадем нисходяща спирала в нашия живот. Ако изберем позитивни форми, ще тръгнем по възходяща спирала на лечение, здраве и духовен растеж. Това е картинка също от книгата ми «Любов и еволюция». Вярване. Ако само вярва, всъщност
Това показва, че човек нищо не знае, не може да отговаря на въпроси. Но държи да си казва мнението, какво щяло да стане. Но това не е негово мнение, той цитира. Е, тук в ляво пише дали е истина да използва такива идоли в службата. И долу е показано изображение, поклонение към предците от най-различни епохи, най-различни вярвания, и това, с това съм илюстрирал тази мисъл тук на автора, че вярват в какво ли не. Нека поне веднъж се кажат, кой съм аз, че да се произнасям? Едно голямо нищо. Затова искам да уча и ще започна като малките деца в училище с молива. Ще пиша с изплезен език А, Б, Б, А. Ето го смирението. И час по-нататък ще имат правото да се произнасят. С смирението, нали, можем да вървим по пътя към познанието. Хората обаче не учат нищо и си остават динозаври, слонове, чудовища, обаче държат да се казват мнението. Ако искаме да се развиваме, трябва да приключваме с тази нагласа, в противен случай си затваряме всички пътища. Колкото до мен, аз познавам законите, зная какво кара хората да вървят напред или да изостават. Е добре, с това вироглаво отношение и поведение всичко е свършено. Цял живот ще живеят без нищо да разберат за духовните реалности и накрая, ако са честни, ще кажат: дойдох като теле и си тръгвам като говедо. Никаква промяна. Останали сте си в същото говеждо семейство. Последните думи на Соломон са суета на суетите. Всичко е суета. Изненадани сте, чувайки ме да говоря толкова сурово и грубо, но ах, само ако бяхте на мое място и да виждате заблудите и отклоненията на хората, бихте ме надминали, бихте помели и спотрошили всичко. Аз все още съм нил и нищо не съм струшил. И така, вече не става дума дали да вярвате или не. Става дума да съзнавате, че мислите и чувствата, които изпращате, поемат по точно определена траектория в съответствие с естеството, качеството, интензивността и силата, които сте им придали. След това се връщат към центъра, който ги е излъчил, т.е. при вас. Ако са били добри, върху вас ще започнат да се сипят блага, но ако сте били лоши, заразени с отрова, негативни емоции, излязва от ума и сърцето ви, тогава ще видите само какво ще стане, щом се върнат отново при вас. Това се е нарича обратен удар, ответ, това е един закон. Тук се казва, че може да се цитира ето тази книга, показал съм и друг път, книга за божествената магия, където, разглеждайки естеството на човека, се стига до глава 10, всички твори магии, и глава 11, трите велики закони на магията,
Законът на записите. Това е записаната наша карма. Законът на сродството. С какви мисли се обгражда тази нашите мисли и чувства, те намират себе подобни. И законът на ответа. Той е като отговор, когато се играе тенис, нали, към срещу стената, от стената отскача топчето, пинг-понга, и се връща върху нас. Та е една много ценна книга, коя добро четиво за тези, които се стремят, бързат да стигнат до магията, да правят магии. Това се нарича обратен удар, който важи както за доброто, така и за злото. Ученикът, който се стреми всеки ден все повече и повече да осъзнава важността на този въпрос, скоро става господар на своите мисли и чувства. И дори когато чужди, пагубни чувства се опитват да се настанят в него, той е способен да ги отблъсне и замени със своите собствени добри деца. Учителя казва, когато ги усетим, да махаме с ръка, те са като птици, чужди, черни, и да казваме: отминавай, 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 не кацай на мен, нали? И да зовеме добри чувства и мисли. Много добре знае, че няма веднага да успеете да концентрирате своите мисли и чувства само защото сте чули тази беседа. Но с това знание поне сте наясно на къде вървите. И това е един от положителните аспекти на знанието. Колкото до това да се умеете да прогонвате всички нежелани чувства и мисли и да ги замените с други, то зависи от степента на вашето развитие, на вашия идеал, на вашата разумност, настойчивост, постоянство и най-вече от любовта ви. Ако имате любов към този идеал, ако наистина искате да станете добри, лъчезарни, сияйни, вие ще го постигнете много по-бързо и по-добре от всеки друг. Пак се цитира тук литература, която не е приведена още на български, затова аз пак вземам от книгата «Любов и еволюция» това, което съм подредил според зодиите. Те се разпределят по тялото на човека и умственото тяло в болести е в ляво, умственото тяло в здраве е в дясно. Примерно, сега сме, да кажем, девата въздейства върху червата, дребнавост, свръхкритичност, критикува всички останали. Везните, те управляват бъбриците, баланс, нерешителност, шизофрения, раздвояване на вниманието, проблеми с партньора също дават бъбриците, стрелеца, бедрата, хазарт, високомерие и така нататък. Показал съм всяка зодия какви негативности има, а как те трябва да се заменят с позитивности. Дева червата с служене и помагане на другите. Везните, бъбриците, баланс, справедливост, търсене. Скорпиона, половите органи, схватливост, възраждане и така нататък. Две полезни диаграми,
отляво това, което не бива да правим, което трябва да чистим, и отдясно с какво да го заменим, за да вървим в пътя на доброто. Ако обаче сте толкова горди и във възторг от себе си, че мислите, че няма накъде повече да напредвате, тогава няма да напредвате много. Следователно, всичко зависи от вас. Аз съм длъжен, защото това влиза в програмата ми, да ви разкрие тези велики истини. Ако ги оставите настрани, ще видите, че един ден това ще ви струва твърде скъп. Но ако сте наясно с необходимостта от тяхното прилагане, вие ще сте първите, които ще се ползвате, защото ще имате невероятни радости и откровения. Законите, които ви обяснявам тук, за това колко реални и могъщи са мислите и чувствата, са верни и истинни. Това е един твърде важен въпрос, за да бъде оставен настрани. Аз съм длъжен да ви говоря за него. Ще дойде ден, когато ще бъде възможно дори да се фотографират мислите и чувствата заедно с техните цветове, форми, размери и интензивност. Ами те могат и сега аурата се фотографира и се вижда къде има пукнатини, къде има пробиви, къде е негативна. Всичко е оцветено с съответните цветове. Дано само това не се забави твърде много. Е, постигнахме го. Трябва да знаете, че хаотичните и мрачни мисли и чувства оставят следи по цялото ви тяло. Незаличими следи. Често върху лицето на някого може да се види как е живял в продължение на години. То е станало неприятно, антипатично и дори без да знае защо, човек не се чувства добре в негово присъствие. Иска му се да се отърве от него. Не изпитва никаква любов към него. Много е просто. Поради невежество този човек е допуснал в неговия вътрешен свят да влезе какво ли не. На една лекция по екология преди 30 години в Свищов, стария Нове, имаше симпозиум по екология и аз изнесох темата вътрешна екология, като именно за това говорех, че хората с негативни мисли и чувства, като влязат в един дом, това се усеща, хората се разболяват, чувстват се недобре. А когато влезе един идеалист, позитивен, абсолютно, носиш радост, носиш вдъхновение, то е едно благословение върху този дом. След лекцията ми настана мълчание, стана един възрастен, много възрастен човек и каза така: 20 години се занимавам с екология, епа такава екология, каквато слушахме сега, няма. И брата, който водеше, каза: верно е, че няма, но ще има в бъдеще, защото невидимите светове са също толкова реални, колкото и физически. Така той се застъпи за мен и накара хората да мислят по въпроса. Така, вижда се едни деца как чупят, а други напротив знаят къде, как да бдят над своите мисли и чувства, вървят напред, прогресират, излъчват светлина и всички ги обичат. Ще използвам тук
една позитивна мисъл. Когато природата се обновява, птичките пеят. В началото на всяка божествена култура хората пеят. Когато светът се пресъздава, ангелите пеят. Учителя казва, че това е от най-старата книга на света. Това са всъщност нива епохални и светове различни. Мелодията е музикалният идеен зов на човешката душа към Бога. Хармонията е отговорът на Бога. При медитация, продължителна медитация, човека усеща тази хармония и трябва да знае, че това е отговора на Бога. Друго, което тук мога да покажа, това е мисълта за тази годишния 3 юли, събота, от учителя Бен Садоно са тези мисли. Ако сеете и жените добре, ще бъдете здрави, радостни и весели. Ако вършите волята Божия, домът ви ще живее в радост и веселие. За да изпълни волята Божия, човек разполага с всички добри условия. Добрите условия в него са сила, знание, богатство, любов. От него зависи да ги ражда. Това подразбира, че Бог живее в него. Каквото реши да прави, човек трябва да се обръща за съвет към Бога, като учител на неговата душа. И каквото Бог го съветва, той трябва да слуша. Ако не усещате истинността на всичко, което ви разкривам, значи за вас няма място в една школа за посвещение. Тези неща тук отдавна трябва да ги знае и когато ги разкривам да си каже, но той не ме учи на нищо ново, аз знам това, не се сещам кога, но вече съм изживявал всичко това. То е чистата истина. Това е човек, който е подготвен, той така мисли. Вие дори трябва да кажете, че едва ли не, аз не съм ви научил на нищо ново, тъй като вече сте пропити от това знание. Аз няма да се обидя. Ако обаче във вас няма никакъв отзвук от това, за което ви говоря, ако отхвърляте всичко, защото мислите, че знаете нещата по-добре, тогава е безполезно да идвате в нашата школа. Само ще си изгубите времето. Може да бъдете по-полезни някъде, където да трошите камъни, да режете дърва или да пасете патки. Българите имат поговорка «Ум царува, ум робува, ум патки пасе». И така, къде ще се отзове човек, това е дело на неговия ум. Впрочем, независимо в какви условия ще се отзове, дали ще е цар, роб или патки ще пасе, след като вече е там, човек трябва да си каже, приятелю, какво искаш? И този път пак умът ти те изигра. Да, вместо винаги да обвинява другите, човек трябва поне малко да обвини самия себе си. Това е, което аз правя. И именно то ми дава възможност да вървя напред. Докато човек прехвърля на другите отговорността за нещастието си, той е блокиран, не може да напредва и продължава да пренебрегва истинските причини за тях. Но веднага, щом си каже, ако бях по-мъдър, по-разумен, по-интелигентен, това нямаше да се случи. Той вече върви напред. Ето ви един наистина изключителен подход. Беше създаден още по времето на социализма
в една съседна държава такъв институт, в който така психически болните хора, които обвиняваха за своите нещастия винаги другите, ги караха психолози, психиатри, всеки ден да им разправят какво е станало, какво се е случило с тях, какви са причините за тяхното състояние. И те ден след ден обвиняваха другите, но идва момент, в който психиатъра го пита: добре, де, ти как реагира? Не можеш ли другояче да стане? Идва момент, в който болния казва: абе, верно, че ако не бях постъпил така, нямаше това да... Оттам нататък започва неговото освобождение, затова защото той изпълнява библейското изискване за покаянието. А покаянието освобождава. Истината за събитието носи свобода и той много скоро е излекуван и може да бъде освободен от тази психиатрия. Затова се казва, че в мигове на тишина ученикът на една духовна школа трябва да взима участие в работата на своя учител. Всичко, което прави, да допринася за благото на всички, не само на някои, за да може всемирното бяло братство, което е горе в невидимия свят, да слиза тука долу на земята. Братството облегчава задачите на човека, като осветява пътя му и събужда у него неустоим порив към върховните висини. Показал съм тук една картина на небесна паневритмия, която един наш брат е видял от връх Мусала нагоре на именно тези светли същества. Когато е казал на учителя това, учителя казал: ами точно това се стремим да свалиме долу на земята, но това ще бъде през следващата епоха. И една благодарност на учителя: Господи, нека всичко това да бъде за Твоя слава и за благото на моята душа. Благодарност на учителя, той показва, че така учениците трябва да благодарят. А двете ръце отново правят пронам като второ упражнение, умът и сърцето да бъдат в хармония, за да може да се включи така небесната благословие. Лекцията е изнесена в Бонфен на 23 август 1974 година. С това заключваме нашите предавания за тази учебна година. Надяваме се, ако е рекал Бог, живот и здраве, на есен да продължим. Ще има нови закони за Фейсбука, за технологиите. Искам да кажа, че от нашите лекции се интересува Световната академия на бъдещето. Тя беше създадена от Стамен Стаменов, който беше президент на Асоциация Феномени. Той се замина миналата година. И сега тази академия се води от брат Константин Златев, който въвежда методите на учителя, показва ги и ние това също се стремим да показваме. Ами, благодаря ви за вниманието, извинявайте за техническите трудности.
Сега след кратка пауза ще дам думата на Галя.